Михаела Савова е човек, който иска да внася потенциала си, да променя реалността около себе си, използвайки качествата, които има. Ако те страх от мечки, не ходиш в гората, те са хората, са го казали. Тоест, ако искаш да се научиш на нещо, следва да поемеш и риска от това в някакъв момент да е трудно или да е страшно, или да нали, най-големия страх на българина да не се изложи. Лидерът е лидер, когато е трудно. Той тогава се проявява. Обичам да създавам, красиви и качествени неща и обичам да помагам на хората да се стигат до потенциал. Приемаш себе си, уверен си в това, че ти го носиш и че ти го имаш, и след това най-важната, критично важната точка е даваш му поле, време и пространство да се манифестира, да се изрази. Женското лидерство е тема, която ме вълнува по линия на два мои интереса. Единия е чисто бизнес проектите ми, а другия е свързан с изкуството, което създавам. И в двата случая тази тема ме вълнува с оглед на моята собствена трактовка на глобалната обстановка и на всичко, което се случва по света. И смятам, че в момента има огромна нужда от повече подход, който е женския подход. И това е нещо, което е предопределило този интерес. Женското лидерство като онзи начин за водене, а не ръководене. Тоест, умението ни да преобщаваме и да разбираме повече, отколкото да контролираме и да размахваме пръст. Лидерството за мен е възможността ти, способността ти да поставяш нуждите и целите на екипа си или на компанията си пред твоите индивидуални и да мислиш за цялата картина, да я виждаш и да се разграничаваш от краткосрочното пред себе си. В една и съща кризисна ситуация, как би реагирала жената лидер и мъжът лидер? Ами, то всички го видяхме, то стана ясно и по време и на короната. Знаем всичките за невероятния пример на Нова Зеландия. И не само основни, много сериозни организации, вече началото си имат жени. Тоест, това не е някакво мое осъзнаване. Това е, може би, според мен, генерално човешко осъзнаване. Но да, имаме такива нали, умения, които носим в себе си от гледна точка на това, че сме жени, на това, че сме и майки, и сестри, и така нататък. И това ни дава някаква способност да имаме друг набор от умения и от подход, когато трябва да се решават някакви проблеми. И любимия пример, който обичам да давам, е свързан с размириците в Украйна. И това е нещо, което смятам, че много хора бих съгласили с мен, че в една такава ситуация, ако бяха изпратили двете страни делегации от майки, за да седнат, за да се разберат, смятам, че би се решил доста по-бързо конфликт. Тоест, практически за 24 часа, ако решението беше оставено в тях. И пак не от гледна точка на феминизъм, а от гледна точка на това, че жените имаме способността да, може би, да загърбим някаква част от егото си с оглед на това да живеем по-добре и по-щастливо. Това е най-великата сила на лидера, е умението да си признава, че не знае или че е слаб. То всъщност за това той е в тая позиция, защото е осъзнал тази, да наречем, слабост или е осъзнал, че не знае всичко и не е експерт по всичко. И затова е събрал най-добрите в своите сфери на едно място, за да могат те да работят заедно. То това е есенцията. Ако лидерът смята, че той знае най-много всичко и може да прави най-добре всичко, значи може би не е лидер, може би е, да кажем, менеджер на екип или менеджер на отдел, но не е лидер. Тоест тук вкарвам нюанса на това, че има разлика между менеджер, този, който има възможността да взема решения, и лидер. Не винаги менеджера е лидер. А може ли в една компания лидера да е на една от най-низките позиции?
Да, неформални лидери има навсякъде във всички нива на компанията. И на най-ниското ниво има неформални лидери. И историята познава редица случаи, в които неформалният лидер, ако се откъсне от екипа или ако менеджера не го познава, че е неформалният лидер и предприеме действия, които, да кажем, не са... Да го дискредитират. Да го дискредитира или да го освободи, или да го премести, или нещо подобно. Всъщност цялата екипна динамика се разваля и всъщност... Това може буквално като да дръпнеш картата от основата на една кула от карти. Да. Тоест ти можеш буквално да събориш цяла една работеща структура, ако не разпознаеш този неформален лидер. Не винаги, казваш, лидерът е начало на една корпорация. Категорично не винаги. Но е добре да е. Това е идеалният вариант. Пожелавам го на всички. Рано или късно кризата ще свърши. А след нея, на къде? Попитахме 10 лидери какво можем да направим днес, за да бъде България по-добре утре. Проекта Leader Talks се създаде като част от организация за български лидери и предприемачи с основната цел да подпомага младите хора, които искат да реализират мечтите си, които искат да се учат от по-опитните, и всъщност ние им правихме моста с тези хора от бизнеса основно, които имаха този опит, които вече са на лидерски позиции, с основната цел тези млади хора да почерпат опит от извора. И всъщност естествената точка настъпи като вдъхновение покрай корона кризата, където ние вече нямаше как да, както знаете, не само ние, но и всички останали, нямаше как да събираме тази общност, нямаше как да я разрастваме физически с нашите срещи. И по този начин започнахме да създаваме същата стойност, да даваме същата стойност на хората, но през видеосъдържание. Събирайки обратната връзка от нашата общност, се оказа, че има огромен интерес към това лидерите в дълбочина да предават опита си. И така всъщност се роди идеята за Leader Class, която всъщност реализирахме съвместно с екипа на Softuni и съвместно с Маги Халваджани, Кирил Киров. Всъщност това са хората, които мислихме по един и същи начин, и всъщност те буквално дадоха най-доброто от световете си. Реално ние решаваме проблеми. Ако те е страх да говориш пред публика, има лидер клас за теб. Ако не знаеш как да управляваш финансите си или как да съставиш домашния си бюджет, също. Тоест това е нашата мисия, да превръщаме лидерите в България в обучители, които да могат по ясен метод, измерим, да предават знания и умения, които хората директно да прилагат в ежедневието си и всъщност да се учат от най-добрите. Тази увереност, тя се излъчва. Ти я носиш. Не можеш да я прикриеш. Ако ти си неуверен и в този момент си загубил изцяло спомен за това какво е трябвало да говориш на тази сцена, много ще си личи. Но има хора, които забравят какво имат да кажат на сцена. Например, имат дислексия. И да. Небезизвестен пример е Джейми Оливър в неговата TED-презентация, която всъщност Анна Цолова дава за пример в Leader Class. Той забравя изцяло думите си накрая, когато е най-силната част, пуантата в неговата презентация. Той ги забравя. Но човек е толкова приел себе си, толкова е приел факта, че тази дислексия води до хикс на брой, да кажем, особености. С такава увереност той всъщност намира в своите cue cards, в помощните си материали, намира частта, до която е стигнал, изчита я, буквално я изчита, и неговата презентация приключва по този начин. Той изчита финала си. И аз намирам това за изключително красиво. Тая увереност всъщност го прави много по-привлекателен, отколкото ако, да кажем, перфектно си беше изпял финала, без да има нужда да си погледне помощните материали. Всъщност тази ситуация го прави още по-магнетичен, защото той е уверен. Той не се притесни и за секунда.
А защо рисуваш само жени? Ами, то рисуването не е някакъв такъв много съзнателен, осъзнат процес. В смисъл самия процес на рисуването не е нещо, което е така бизнес планирано, логически планирано. То е доста хаотично. И всъщност това, което така съм се научила да правя, е да си следвам потока и да следвам това, което идва като вдъхновение и да слушам онези неща, които ми правят впечатление, които ме заобикалят. Защото това са ми източниците на вдъхновение, са ми заобикалящия свят, хора, истории, съдби. Така че жените по-скоро като моята мисия да придам повече женско присъствие, проницателност, дори страст във всички пространства. А вярно ли е това, че в зала, в която е изложена твоя картина, на която има жена, има по-малко конфликти? Така се говори. Така ми казаха, да. Всъщност, че след като моя картина е станала част от обстановката от бордрум, конферентна зала в една компания, всъщност доста е успокоила динамиката в екипите и значително се е намалило нивото на конфликтност. Което аз като наблюдение нямаше как да го имам, тъй като не съм част от този екип, но хората от екипа ми върнаха такава обратна връзка. И това дава още повече мотивация на мен като създател на тези неща, защото виждам, че те си изпълняват мисията. Аз до себе си нося от много малка тази част, която създава, която рисува, която е я вълнува визуалното, креативното, но аз сякаш я потисках. Защото бях дала заради социалните догми, в които живеем, и заради всичките купчета и квадратчета, в които обществото не иска да ни вкара, това нещо го бях изтикала и го бях забравила и се бях отдала на математика, статистика, икономика, финанси, бизнес, всички тези теми. Защото това е правилно. Защото това е правилно и защото художник къща не храни, музикант къща не храни, всички тези неща, които сме чували от бабите, дядовците ни, всеки един около нас. И всъщност това за мен отне ми съзнателен опит да стигна на нивото, на което аз първото да приема себе си, за да мога да знам, че той е част от мене и аз не мога да го избягам. Тоест, няма как човек да избяга от себе си, това е невъзможно. Значи приемаш себе си, уверен си в това, че ти го носиш и че ти го имаш. И след това най-важната, критично важната точка е даваш му поле, време и пространство да се манифестира, да се изрази. И когато това се случи, има много противоречиви реакции. Значи на първата ми изложба, за която ми отне много време и много раздор вътрешен, готова ли съм, не съм ли готова и така нататък. На първата ми изложба няма да забравя. Хората, които бях поканила, те ме познават основно от бизнес проектите ми. Значи голямата част от тях или не успяха да повярват, че тези картини са мои и изпаднаха в някакво тотален размисъл това възможно ли е. Или бяха хора, които не бяха разбрали, че тези картини са мои и смятаха, че това е някой друг художник, който аз съм поканила. Си куратор. Аз съм поканила този художник на моето празненство или на моето събитие, за да покаже картините си. Тоест толкова толкова са несвързани двете неща. Но важното е тук по-скоро човек да си знае в себе си, нали, какво е, да е комфортен да го изразява. Винаги ще има такива, които го харесват или не го харесват, това е ясно. Въпросът е това изразяване да те изравнява, да те балансира. Така че ако сред тези хора, които гледат, има такива, които носят себе си нещо креативно, но поради някаква причина са решили да не му дадат поле за изява или пространство, поради някакъв страх, че ще ги отхвърлят или няма да ги харесат, или че е странно, как да кажеш, съм китарист и менеджер на екип. Ами, можеш ти да си китарист, можеш и да си менеджер на екип. Това не те прави по-малко менеджер на екип, нито те прави по-малко китарист. Можеш да си и двете. А кого би поканила в поредицата?
Ами мислих няколко човека. Единият човек е Велизар Величков от Грабо. Това е човек, на който мисълта му тече забележително бързо. И мисля, че може да бъде много полезен, понеже има опит на много терени. И другият човек, който бих поканила, може би, е Светла Лесова. Светла е човек, който е придобил основните си така трудови навици и опит в корпоративна среда, но беше достатъчно смела да скочи в предприемачеството и да създаде нещо свое и да направи един продукт, всъщност, който е изключителен. Тя създава напитки, които са изцяло здравословни, без добавени консерванти, всякакви други химии допълнително, както и нямат изкуствена захар. Изключително са вкусни и този процес да се създаде този продукт не е лесен, нали, особено в България.